Здравейте! В центъра на нашето търсене днес ще бъде една много млада и изключително талантлива певица, която ще представи България на един от най-престижните конкурси за песен – Евровизия. Тя е само на 23 години, но вече има своите големи успехи в музиката. Родена е във Варна, а мечтата й да пее е толкова голяма, че следва пътя си с много хъс и ентусиазъм. Тя минава през своите трудни моменти, но никога не се отказва от пеенето. В началото на своята кариера е по-плаха, неуверена, но днес твърдо вярва в себе си, твори музика и вярва в собствения си талант. В личния си свят преминава през труден за семейството и период, защото нейният баща е диагностициран с рядка болест. Именно заради това тя застава зад каузата да помага всячески на хора, които преминават през същото това заболяване. Вече ни е приятно да посрещнем при нас едно изключително смело момиче. Един глас, който гали, една певица, за която големите успехи на сцената тепърва предстоят. Прекрасната и очарователна Виктория Георгиева. Здравей, Вики! Много ни е приятно, че си при нас. Много ни е приятно, че си при нас. Заповядай. Разбрахме, че взаимно сме си фенове, ти на нас и ние на теб. Да, абсолютно. В анонса казахме, че последните години са малко трудни за теб. Заставаш зад една кауза поради лична битка, която водите с твоето семейство. Да, баща ми откриха, че е диагностициран с много рядка болест, която е АУС. Как? АУС. Амиотрофична латерална склероза, което го открихме преди няколко месеца. И така ни дойде като гръм от ясно небе, понеже не сме го очаквали въобще в тази цялата пандемия, нали, всичко, което се случва в този свят. И това някакси ни се струпа и отделно, нали, други много неща, които се случиха през 2020 и ни е много трудно в момента. Какъв беше вкуса на 2020 за тебе? Много горчив. Много горчив заради тази лоша новина. Започна много добре, но като цяло не завърши добре. Сега първата изненада за теб е една изключително специална дама, която е много важна за теб, защото тя ти помага в последните 5 години да твориш и да създаваш музиката, която искаш и обичаш. Освен, че застава до теб и като твой продуцент, тя се превръща и в една от най-близките ти приятелки. Аз тъкмо се завърнах с мъжа ми от Австралия, където празнувахме Нова година. Точно след един формат, където Вики участваше, точно преди финалите на въпросния формат отпадна. На един концерт в Плевен, Люси Дяковска имаше концерт и тя ме покани и ние отидахме на концерта и всъщност там видях Виктория и тогава, запознавайки се, разбирам, че Вики е от Варна. Викам, добре, откъде си от Варна, защото и аз съм от Варна. Тя каза, от Владиславово. Тя започна да споделя. Всички започнаха да говорят. Виктория започна да споделя, просто може би имаше нужда да сподели всичко това, което се е случвало в предишните месеци. Всъщност тя тогава ми сподели неща, които смятам, че майка и баща даже не знаят за тях. Веднага усетих, че това е човек, за който искам нещо да направя и да му помогна да успее. Тя се промени изключително много. Това оплашено, неуверено момиче, което имаше много съмнения в себе си, почти го няма. Това е човек, който все повече знае какво може и аз много се радвам да го видя това в нея, защото винаги съм ми казвала, виж се, повярвай, виж се колко наистина можеш, ти можеш, давай. И аз съм толкова щастлива, че наистина за тези вече 5 години наистина много израсна. Промени се като най-вече вярата в нея. Виктория е човек, който много изживява в себе си всичко, което и се случва и не го показва. Изключително себевладеене има в нея, която смятам, че много ще й помогне, особено в такива моменти, като конкурса, който предстои. Имала е депресии, имала е ситуация, в която е била неуверена в това, наистина, дали това е моето. Може би преди 2 години и половина, когато се раздели от лейбъла, където беше, това, че тя все повече губеше и интерес от България, интерес от българската публика, започна да се съмнява в себе си. Затова наистина дали може. И тогава наистина и беше много трудно. Тогава изключително много напълня, все повече се комплексира от това аз къде съм. Тогава
Това, което решихме, събрахме се, спомням си, няколко човека казахме, добре, нещо трябва да направим, какво направим. Аз казах, знам какво направим. И я пратихме в Бъркли. Отивай извън България, искам да видиш там, да си свириш часовник. Тя се върна тотално различен човек. Това беше наистина пълна промяна, което видях в нея. Първо се стегна и каза, писна ми да съм дебела, искам да съм млад човек с фигурата, която смятам, че искам да се видя. И аз не можех да повярвам това, което стана като метаморфоза при нея. Тя отслабна 20 кг, бяха буквално за 3 месеца, 4 месеца. И в момента вече е 30 кг от там, за момента, за който говоря. И в случая тя доказа на себе си, че може, защото ако Виктория не доказва на себе си, който и да говори, никой не може да промени начина и на мисленето. С семейството и каква е? Знам, че минава през труден етап с диагнозата, която поставиха на баща ѝ. Аз не знам това момиче колко товар може да понесе и наистина респект по начина, по който се справя с тази ситуация. На тази възраст, с тази диагноза, че да продължиш да пишеш музика и да твориш. Много сме притеснени целият екип, но по-скоро даже тя не успокоява. Дава всичко от себе си да помогне на баща си, изключително е свързан с баща си. Там отношенията между тях са на ниво, което е наистина, което всеки може да е щастлив на това, което аз съм виждала в тяхната комуникация. Сега тя дава кураж на баща си, ще успеем, ще се справиме. Тоест, тя влезе в обувките на родител, т.е. много бързо порасна. Вики, моето предизвикателство към теб е нещо, което мисля, че много малко хора сме чували. Всички знаем колко си музикална, но много малко хора знаем колко най-различни звуци имитираш. Тоест много често ни изненадваш с имитация на звуци на животни, защото ти много обичаш животните. От папагалози до кокошки, петли, какво ли не всъщност започваш някакъв момент да имитираш. Така че имитирай любимото си животно, така че да те види цяла България, а не само ние да ти се радваме на това. Преди имитацията обаче ще върна, защото каза много съществени неща. Помниш ли какво те накара да качиш тези килограми? От какво и как дойде при теб това напълняване? Ами според мен дойде от много стрес, тъй като в лейбъла, който бях, много добре вървяха нещата в началото, всичко беше супер, но може би не можахме да се усетим с екипа. Като хора. Да, като хора. Някакси не ме опознаха достатъчно. Може би пък и аз не съм дала така, нали, достатъчно винаги поле. Взаимно, да, винаги е взаимно и от двете страни. Но имаше един период, в който ме караха да отслабвам. И на мене това ми дойде малко в повече. А какво пазеше? Диети драстични? Пазих диети, започнах да ходя на фитнес, нещо, което ужасно много мразих да правя, защото просто то за мен лично трябва да ти дойде отвътре, сам да го пожелаеш. Мотивацията, да. Тази мотивация трябва да дойде от теб самия, не някой да ти каже, налага, да. Сега трябва да направиш това, защото така трябва. И аз тогава започнах да ходя на фитнес, тотално се вманиачих и всеки божи ден се теглих на кантара. И един ден просто се сринах и така на кантара и си казах, Боже, то нищо не става. Аз ходя всеки божи ден. Такива лишения, бях на супер нисък калориен прием за... колко време издържа така? 1 месец или 2 някъде издържах и бях свалила около 6 кг, примерно. И тогава пък нещата съвсем не вървяха с лейбъла и някакси се разпуснахме, разделихме се и аз изпаднах в много голяма дупка. Депресия? В депресия, да. И просто не знаех, хем исках да бъда сама, нали, да се боря за това, което си мечтая от малко детенце. Хем обаче не знаех на къде да тръгна, защото в България е много трудно много да си сам. Трудно. И как дойде мотивацията? Дойде мотивацията от Геновева. Срещна Геновева. Да, ние се познавахме още 3 години преди това, но тази мотивация някакси, това, което тя каза, че ме изпратиха на Бъркли, то беше такъв летен лагер. Какво направи там, че така се върна толкова променена? Какво се случи с теб? Ами, видях една друга среда, видях хората как
как се учат да музицират, как са по-някакси, не знам, по-широко скорени, по-отворени. По-леки, да. И тогава всъщност един учител много ме забеляза и много искаше да работим заедно. И аз тогава си казах, значи, може би пък наистина мога. И свали 20 кг. Не, след което излязохме на сцената, пяхме и там си видях клипче и си казах, боже, какво правя за живота си, трябва да вляза в някаква форма, защото ако продължавам така, няма да е нито добре за мен, и за моето самочувствие, нито пък нали, човек, когато не се обича, то си личи. И другите няма да те обичат. Връщам те на нещо също много важно, което каза Геновева, че си обула обувките на родителя. Тежки ли са тези обувки за теб? Неудобни ли са? Не. Аз много си обичам семейството и винаги така ми е било. Винаги съм искала да помагам. Ако те не могат да се справят с нещо, искам аз да помагам до пределите си, докъдето мога. И за мен това не е тежко. Тежко ми е, че баща ми не е добре и няма как да... не се подобрява това състоянието. Просто е много, много тежко да гледаш как се влошава. Да. И че това няма подобрение, каквото и да правиш. Наскоро казах на Геновева точно, че защо нали, на баща ми? По-добре на мен да ми се беше случило. Някакси аз може би щях да го понеса една идея по-добре, защото човек, според мен, като е по-млад, има повече хъс да се бори. Надявам се, че... обикновено родителите казват така за децата си. Да, тя затова Геновева каза, че са в тези обувки. Да, факт. Но много се надявам, ние с майка ми се опитваме да му вдъхваме много кураж и да правим всичко възможно, за да се подобрява. Сега ще те срещнем именно с това семейство, което ти толкова много обичаш. Вие сте си подкрепа, любов, взаимност, всичко, което може да съществува на този свят. И те много те обичат и искат да ти го кажат сега лично и от ефира на нашето предаване. За тази емоционална среща ще трябва да се преместиш на креслото, където ще останете насаме заедно. Заповядай! Беше преди 23 години. По принцип искахме да имаме второ дете. Когато аз исках, моят съпруг не искаше, после стана обратно. Той искаше, пък аз не исках. Няма значение, че не исках. Вики се появи на бял свят, за което съм много благодарна и щастлива. Много добро, спокойно дете, много обичливо, прекрасно детенце. Добричко. После малко така първи-втори клас беше по-бойничка и през този период преминахме и после си беше кротка и спокойна. На 12 години тя реши, че трябва да пее и ще пее. Отиде сама в едно студио тук близко до нас, записа се и така започна. Най-ми харесва, че е много добър човек, много е отговорна, много е честна, коректна спрямо хората и добродушна. Един от трудните моменти беше, когато сестра ѝ се омъжи и замина в Норвегия. Тогава тя го преживя много тежко. С нас споделя абсолютно всичко. Абсолютно. И хубаво, и когато има проблеми, абсолютно всичко. Тя е просто приятел с нас. Всеотдайна. Всеотдайна, да. Наистина е всеотдайна. Всичко добро, което може да има в един човек, в него има. Тя го притежава. Сега, когато баща е в много тежко състояние, тя наистина е много смела и много силна и много ни подкрепя и на моменти наистина е по-силна от нас. Ние бяхме в София при нея тогава, когато ни съобщиха тази коварна диагноза. И тя реагира спокойно, после си поплака и се държи мъжки общо взето. Страх в очите и няма. Тя е силна натура и много ме подкрепя. Винаги ме е насърчавала да съм спокоен, да бъда силен, позитивен, за да мога да се преборя с болестта. Няма нищо по-хубаво от това децата ти да те подкрепят и да виждаш, че са с тебе.
Липсва ни самото присъствие, нейното. Тук нейният дух в къщи. Просто тя като се дойде изпълва цялата къща. Носи ни радост. Като каже идвам си, ние сме много щастливи. Искам да й благодаря за това, че я има и я обичам. Аз искам също да й благодаря за това, че я имам, благодарение на нейния баща. И да й благодаря, че е толкова добър, честен, свестен, достоен човек и много те обичам, Вики. Имам едно предизвикателство към тебе. Искам да изиграеш нашия танца на лудите. Много силна връзка имате с тях. Да, Помниш ли, вие сте били тук заедно в София, когато ви казаха тази диагноза? Деня няма помниш как ли? да го забравя. Като дата ли? Не, Или... какво се Като случи, какво емоция. усетих, да. Ами, първоначално не можах да го осъзная. Първо като го казах, аз казах, не, глупости, няма как да е такава диагноза. Нещо друго ще. Някакси имах период на отричане. На отричане по-скоро. И след което влязох в интернет да проверя какво означава това, тъй като те не ни казаха, просто докторите казаха, може би ще е това. И трябва да отидеш еди си къде, за да се изследва За да и се така и види така. дали. Но като го разбрахме, малко се... Не го показах пред майка ми и баща ми, но се сринах, което е нормално да ти кажа. Това щях да те питам, какво е да виждаш бащата, който е символа на силата, да го виждаш слаб, по-слаб от себе си? Ами тежко е. Много е тежко. Аз винаги съм искала да приличам на баща ми. Така Разбира ли? се и на майка ми, но не знам с баща ми. Той понеже не е много приказлив, и във видеото се Да, видя. така е по-спокоен. По-мълчалив, аз много приличам на него. Като темперамент. Да, и даже майка ми се, като нещо прозвуча като баща ми, вика, добре, Пековице, той се казва Петър. Вика същата си като баща ти. И някакси нашата връзка, ние си мълчим с него, но някакси на друго ниво се усещаме. И винаги съм искала да бъда като него, защото някакси съм го виждала като рицаря на бял кон. Да, точно така. Точно. Почувства ли се пораснала в този момент? Много. Защото вижда се, че те много разчитат на теб, емоционално подкрепящо ги. Колко се радват, когато отидеш при тях? Много, много пораснах за една година. Последната една година направо все едно е така, някой ми наля поръсни, защото трябва да пораснеш, което не, че го исках, но се случи. И се чувствам много по-зряла, в някакви моменти много по-силна. Дори наскоро си мислех ако миналата година си мислех, че ми е напрежение, покрай Евровизия и си мислех, че наистина аз не издържах тогава, а то в сравнение с това, което ми се случи за тази една година, направо е нищо. И си казах, Боже, то всъщност човек колко може да носи на напрежение, на тежки моменти, когато усети сила в себе си и когато нямаш право да се предаваш. А какво те държи? Какво те държи? Родителите ми. Те не, че очакват да съм им опора, но някакси, както майка ми каза, понякога съм и по-силна от тях. Аз не показвам пред тях, че съм съкрушена от това цялото нещо. Сама си го знам вътрешно. Само за себе си го преживяваш, без да го показваш. Не мисля, че трябва да го показвам, защото това обезкуражава човека от среща. Доколкото знам, си решила да създадеш фондация в подкрепа на болните от това рядко заболяване. Да, те първа предстои, дори може всякакви хора, които са с тази диагноза, да ми пишат на Фейсбук страницата Виктория Георгиева, защото искаме колкото се може повече да... Дори ако ако някои са се подобрили, просто да обменим опит. Да обменяш опит с тези хора, за да можеш да помогнеш и на него. Защото в България няма доктори. Няма лечение за тази болест. Едва ли не ти казват, имаш там 1 до 3 години живот и толкова. Когато времето ти е преброено с някой човек, контактът по-пълноценен ли е? Ами да, странното, което ми беше в началото, понеже допреди
няколко месеца, не че никога не са ми казвали майка ми, баща ми, обичам те, много рядко се е случвало, или пък аз на тях. И винаги съм се чудила на семейството, където майка, дъщеря или баща си казват, обичам те всеки Божи ден. И ми е било странно, тъй като не съм го имала това, не съм го изпитвала. И аз започнах да го правя, защото не е нещо страшно да кажеш на някой, че го обичаш. И нашите и те започнаха. Баща ми започна тук от няколко седмици, например, да ми го казва някакси. Аз знам, че много ме обичат и аз много ги обичам, но... Сега си го и показвате да, и сега си го казваме по-често. много повече и така се усеща по-голяма подкрепа. Само 2 думи, но са много. Много силни. Да. Сега се пренасяме чак в Норвегия, където е едно същество изключително близко до теб, до душата ти. Въпреки тази далечина в разстоянията, вие всъщност сте си много близки. За емоциите, които ви свързват, за подкрепата, за опората, която си давате една на друга. Ето сега кой ще ни разкаже. Ние имаме доста голяма разлика. Първо искам да започна с това. 7 години и половина. Така че допреди да вляза в тинейджърските години, често се занимавах с нея. Много често я обличах с мои дрехи. Честно казано, тя ми беше като модел. Беше едно много сладко дете. Беше си спокойна. Също така музикална още от малко, когато поотрасна малко, стана така доста по-бойна. Налагаше от време на време момчетата в квартала. И не беше от най-мирните в някои периоди от детството си, тъй като 3 пъти се чупеше краката. И десния, и левия, но като цяло едно хубаво дете. По-късно, когато аз навлязах в тинейджърските години, така по-честичко се дразнихме и се заяждахме една с друга. Но разбира се, това не е засенчило нашата сестринска любов. Напротив, имаме си добрите отношения и днес. Вики е много упорита и това е много хубаво, защото чрез упорство човек постига целите си. Освен това, Вики има едно много добро и голямо сърце, тя е много чувствителна и аз това много го харесвам в нея. И разбира се, нейното чувство за справедливост, което също е много силно и аз харесвам много това в нея. Аз се изместих от България в Норвегия през 2010-та, така че вече 11 години почти не живеем заедно. Когато аз заминах за Норвегия, тя беше точно навлизаше всъщност в тинейджърството и в един такъв период от живота човек има нужда от по-голямата си сестра. За съжаление, загубихме доста време заедно. Години, които щяха да бъдат от голяма полза за Вики като по-малка. Но с времето се нагодихме с ситуацията и свикнахме с тази дистанция. Това, което ми липсва от Вики, са щурите ни луди вечери заедно. Липсват ми тези мигове, когато заедно се смеем и си имаме такъв един наш семейен хумор. Липсва ми нейната сестринска близост. Това да прекарваме качествено време заедно определено ми липсва. Честно казано, най-трудният период в нейния живот мисля, че е точно в момента, тъй като преди не повече от 3 месеца нашия баща беше диагностициран с едно много тежко и сериозно заболяване, което се казва АЛС или амиотрофична латерална склероза. Тази новина за болестта беше като шок за цялото семейство и не е лесно за никой един от нас. Разбира се, Вики има нужда от подкрепа и би било хубаво да бъда до нея в този момент, но поради географската дистанция не е лесно. Ние успяваме да се чуваме често, да си пишем, да говорим и аз, доколкото мога, се опитвам емоционално, морално да съм до нея и до семейството ми и да ги подкрепям по този начин.
Аз бих казала, че Вики е силна, тя е много борбена. На нея не е лесно в тази ситуация, никак даже. Но виждам, че тя се бори и се опитва да се справя по най-добрия начин. Много съм и благодарна за това, че прави всичко това, което прави в тази трудна ситуация. Мога да кажа, че тя е една забавна леля, обичлива и добра. Моят син Габи, той също може да го потвърди. Това, което той много обича в леля си е, че тя много се шегува с него и дори го кара да се смее с сълзи. Бих и благодарила за това, че тя е една наистина лоялна и любяща сестра, една наистина добра сестра. И съм и благодарна за моментите, в които ме е подкрепяла, когато и на мен ми е било много трудно. Вики, моето предизвикателство към теб е да изиграеш в ефир един твой любим герой от Дисни или епизод от филм от Дисни, както ти се избереш. Много те бива в това и си много забавна, когато имитираш. От колко време не живеете заедно? От 11 години, мисля. Доста време. Как си наваксвате това разстояние? Имали ли сте периоди, в които така сте се отдалечавали една от друга? Да, имали сме. Може би точно в тинейджърството, като навлизах, понеже тя точно тогава замина. Аз дори си спомням на сватбения ден толкова много плаках, като си казах. Много плаках, защото знаех, че заминава. Тя много ти благодари за тази ситуация, която в момента ти износваш сама на ръцете си, защото тя е далече. Иска ли ти се да е тук, за да сте по-силни двете? Ами да, иска ми се. Дори да не беше заради това, просто ми се иска да си тук, защото много ми липсва. Чувстваш ли се по-самотна в тази битка, ми е мисълта, в битката за здравето, за баща ти? Ами не, защото ние се чуваме много често. Единствено физически няма как тя да е тук и да помага, но пък понякога моралната подкрепа мисля, че е много по-важна. Каза, че си много добра и готина леля. Събуди ли майчинското ти чувство, въпреки че си много млада, това детенце? Ами, може би да, аз много обичам децата и винаги обаче съм имала една такава като бариера. Ми е било малко трудно да общувам с деца, а пък те винаги се залепят за мен. Те ти харесват нещо. Да, усещат, децата усещат някакви други енергии. Да. Но пък с него така много се... Наистина много се шегувам с него, много се смеем, правим си разни етюди. Точно сега, по този повод, имаш много предизвикателства, които да ни трябва да изпълниш. И за това ще те помолим да седнеш да в ги другата отметнем половина, едно по едно. да се преместиш и да почнем първо с етюда от Дисни, който искаш от теб. Ох. Имаш ли си любим филм? Имаш ли си любим? Потока Доналд, може би. Да, не знам. Айде, от Мики Маус. Тук си е цяла... Примерно, не знам. Така имаше да танцуваш ли? Да, забавния танц. Да, танц. Аз с майка ми всеки път, като се съберем вкъщи и ни избият гибиите, както се казва, майка ми всеки път става и почва да прави така. И почва. И това е танца на водите. Да. Тя така си го е кръстила. И го правите двете заедно. Да. А да имитираш животни, както Гените накара? Да, Гени много ми се смее на кокошката, защото това ми е много си автентична. Дай да я чуем, кокошка. Наистина много добре. Много добре, да. Сега преминаваме към още едно, както емоционално, така и много забавно нещо, защото ще се срещнем с едно момче, което не живее също в България, живее в Швеция.
Вие сте бивши гаджета, минали сте през големия огън на любовта, но сега сте изключително близки приятели. Какъв обет сте си дали след като станете на 30? Сега ще ни разкрие той. Първата ни среща с Викчо беше когато бяхме на по 4-5 годинки. Случи се във Варна, в квартал Кайсиева градина. Чиста случайност. Бях излязъл навънка да се играе и се запознахме и извънш решихме да говорим на кварталните котки заедно. В същия ден даже помня, че мама Зуза ме покани в тях и аз и Викчо играхме Tekken 3. Играхме на конструктори, на какво ли не. И от тази вечер нашето приятелство тръгна стръмно нагоре. Първото впечатление от Вики беше, че е срамежлива. Но ако успееш да го познаеш, истинската Вики се появява наяве. И разбираш каква скрита лимонка може да бъде понякога. Едни от любимите ми качества в Вики са нейния хъс и нейната решимост. Когато тя се реши за нещо или поставя някаква цел, тя би дала цялата си енергия, би дала всичко от себе си и би извършила каквото е нужно, за да ги постигне тези неща. Искаше да стане певица, постигне го. Иска да постигне по-големи неща. Стреми се, все още. Според мен Вики е чудесен пример на силен човек. Това е въз основа на целият опит и ситуациите, през които е изминала. Едно друго любимо качество за мен е искреността й спрямо хората. Ако нещо или някой не й харесва, тя няма да изчака да го спомене. Но ако обратното, ако и допаднеш като човек и харесаш, тогава тя би вложила време и енергия в тебе. Вики има едно страхотно чувство за хумор. Не много хора го знаят това. Често казвам. Но резултат от това чувство за хумор, което има между нас, е нашия така наречен обет. Ако нито един от нас не си намери половинката до 30-те, сме си казали, че ще се вземем. Но на какви условия, това е проблем за бъдеще. И за да завършим подобаващо, имам едно предизвикателство за теб. И то е да изпееш една песен по твой избор, след като дишаш част от хелиум балона, който се намира близо до тебе. Успех! Ето, вземи го от Мария. Какъв е този готин обед? Ако до 30 години никой друг не ви вземе, ще се вземете вие, така ли? Така сме си обещали. Ние като бяхме малки с Драго, се бяхме взели за един ден или за два. За малко сте били гаджета? За малко бяхме гаджета, да. Не е такава. Аз си мислех, че е някаква по-дълга връзка сте имали. Не, ние бяхме на по 6-7 години, да. детска любов и просто си казахме, що да не бъдем гаджета, и си станахме гаджета. Значи истинската голямата любов не е съществувала между вас като Не, като по-скоро идея. беше към един мой друг съсед, който живееше над ти си имала други и сега си даш време до 30 да видиш какво ще срещнеш. Отраснахме си и обещахме, че един ден, ако до 30 вече няма, нищо не се е случило. Трябва да... Няма време. Сега, това е балон с Хели, който нашата Мария, нашата сътрудничка, любима Мария, отишла рано сутринта, намерила е, защото ако е от вчера, Хели я издиша или може така хубаво да изпълниш песента. Правила ли си го друг път? Правила съм го, да. Добре, няма да те изненадам. Това става сигурно много смешен. Да. Мисля, че ще ви поздравя с Tears Getting Sober, миналогодишната евровизионна песен. Добре, може би. Поне да не е толкова драматична. Тя ще е забавна. Само че... But like sugar in my wounds, so I so I
have sweet bruises. In time, I'll forget what you have done. In time, my wound will be a scar. А я сега с твоя глас да го чуем как е. С твоя си глас, без да си надишана. То още не е излязло. За да видим разликата, да може да я усетим колко е. Добре, май вече, да. Да, готови си. Your lies burn like sugar in my wounds. Страхотно. Сега последната среща за теб е с момичето, което сътворява красотата в твоите клипове. Тя е една млада режисьорка, с която обаче много бързо се намирате и като приятелки. Ето какво има да ни каже. Тя беше харесала мой тритмент за нейн клип. Беше много сладка, нали, цялата в черно, с една черна рокля, там с една черна шапка. И такава супер притеснена, че ще излезе. И момента, в който излезе и почна да пее, аз бях. Защото аз до сега не бях чувала на живо. Никога. Бях, уоу, това момиче, уоу. И същевременно обаче първият път, като се запознахме, тя не беше много отворена към мен. Беше малко скрита и аз началото си мислех, това момиче не ме харесва изобщо. Последствие обаче, като се разкри, нали, пред мен някакси, аз като се разкрих пред нея, просто кликнахме абсолютно така спонтанно, едновременно, еднакво, супер бързо стана всичко. Тя е магично момиче, тя мечтае за Дисни, иска звезди, иска приказка, но не е такава много клиширана, романтична приказка, по-скоро много невинна, според мен, тя като със сърцето си. Но същевременно супер силен човек. Изключително силен човек. Не приема някой някакси да я тъпче, да й се качва на главата. Тя много добре знае какво иска да прави. Истината е, че тя има огромна разлика от една година. Каква е? Във всичко. По-уверена ли? Много по-уверена. Значи, преди една година и половина, може би, тя беше съвсем друг човек. Тя просто няма абсолютно нищо общо, защото е доста по-уверена, доста по-уверена и в себе си и като самочувствие, и като творец, и като човек, който наистина абсолютно е наясно какво иска от тук нататък. В началото беше едно срамежливо момиче, което, нали, е страх, някакси се нали, отделя от хората около нея. В момента е по-скоро аз съм Виктория и ето сега може да видите коя съм. Тя е много забавен човек. Така ли? Всъщност, Има да. чувство за хумор? Ужасно чувство за хумор има и същевременно много малко хора са го виждали, нали, хората, които не я познават. Но тя също е много смешен човек. А в любовта каква е? Влюбчива ли е първо там да започнем? Лесно ли може да я впечатли някой мъж? Ами, според мен не. Не може според мен лесно да впечатли някой мъж. Тя по принцип казва, че не интересува любовта, не интересуват мъжете. В смисъл, тя хем вярва в любовта, хем някак си не я слага чак толкова голям част от живота ѝ. На моята Вико бих и благодарила, че дойде в живота ми, наистина, защото аз някакси тя ми даде нова глътка, живот буквално. Затова и благодаря, че той е прекрасен човек, защото много малко хора има като нея, наистина. Много малко хора и много малко хора ще разберат тя какъв човек е, защото тя не може да се разкрие пред всички. И всъщност си благодаря, че наистина ме е допусна до живота си. Вико, предизвиквам те да ти дадат всевиждащото око някъде в студиото, мисля, че трябва да е при теб, и да го питаш пред всички хора, дали ще отидеш на Евровизия или да ще спечелиш Евровизия. Ама искам като хората да го питаш. Виктория Георгиева ще спечели Евровизия 2021. И следващото ми предизвикателство е да попиташ топката за нещо лично в студиото,
ама на глас. Ма си измисли какво да е. Много интересно Ма предизвикателство. какво правиш ли такива догадки Чакай, до какво е магичното това око? око? Това Не сме око, виждали такова. преди няколко месеца се запознах с Марин, се казва. Да, твой Вие го PR, познавате, да. Той се присъедини към екипа ми от към Евровизия, от към това да се развивам. Той наистина е страхотен. И една вечер му бях на гости. И го гледам. На Марин ли е това око? На Марине, да. И го гледам, има едно око. И аз викам, какво е това око? И той вика, това око казва всичко вярно. Да създа или не, задаваш му въпрос, но то си отговаря. Ма как ти И отговаря? аз викам, добре, дай да го питаме нещо. И започнах да си го... значи ти си така си насочваш енергията, питаш окото. Аз лично Давай, си... покажи, ти Добре, имаш две сега. неща, трябва да аз... питаш. Първият е професионален, втория личен въпрос. Давай. Така, добре, Вики ме помоли. Ще отиде ли Виктория Георгиева в Ротердам? И сега? Какво трябва да покаже? И сега отдолу излиза отговор. Индикациите казват да. Това казва да, ние не сме да. се съмнявали. Така, давай сега личен въпрос. За любовта Личен нещо, въпрос. айде питай. Но за любовта не, по-скоро. Там е тежка история. Не знам, ще се оправи ли света скоро? Страхотен въпрос. Шансовете не са добри. Стига да. Ще се оправим, Надяваме, че лъжиш. скоро. Дано да не е вярно това око. То е Кажи за мъжете, изморил се. вярно ли не те интересува темата с любовта? Не, че не ме интересува, просто съм по-предпазлива, понеже хората са малко по... Понеже си имаш сигурен вариант, като станеш на 30 години. Понеже си имам, сигурен вариант, точно така. Не трепериш, нали? Твоето е лесно. Той си ми е хубав, драго, аз си го харесвам, така че чакам си да стане на 30. Какво не ти е приоритет? Любовта, музиката е... Не, миналата година преживях така една любовна драма. Разочарование, да, което не ми се отрази добре. Това беше още, нали така, нормално. Както всичко се случваше тази цялата година, 2020, Евровизия отмяна, пандемия, никаква мотивация за музика и в същото време влюбване в мъж, който не се отнесе добре с мен. Някак си ми дойде малко в повече и си казах, че просто давам една контра. Ако дойде нещо, дойде. Абсолютно, да. И да е взаимно поне, защото нямам... Просто аз нося на напрежение, на товар, но чак толкова вече. Нямам силата това, и енергията да понасям вече това нещо. През последните години всички казаха, че ти изключително много си се променила за хубаво, по-уверена си станала, по-вярваща в себе си. Коя си ти сега на този етап от живота ти? Това ще ни кажат хората, които видяхме днес в Търси се, но в едно изречение. Вики, за мен ти си един истински човек, който имам наистина щастието да познавам. И за мен ти си примера за това какво може България и какво България може да даде на света. Благодаря ти. Ти си невероятна. Ти си един прекрасен човек, с който аз много се гордея. Винаги съм вярвал в тебе и ще продължа да го правя. За мен ти си магия, идеализъм и любов. Вики, ти за мен си едно чисто, нежно и добро сърце. Обичам те много. Вики, за мен ти си най-добрата дъщеря, ти си всеотдайна, борбена, прекрасен човек и ти желая да си много здрава и много те обичам. Вики, за мен ти си всичко, знаеш, че те обичам, бъди себе си и бъди най-вече здрава. Очите ти говорят всичко за това как се чувстваш. Не знам, като видя татко и така и просто почва да... Как се чувстваш? Много добре. Те са едни страхотни приятели и семейство, които страшно много обичам.
И те много те обичат. А ти коя си? Вики коя е днес? Вики е много стъпила здраво на земята, уверена в това, което прави. Нямам това самочувствие да се мисля за велика и да си мисля, че и сега тук направих големите неща, ще ходя на Евровизия. Не, аз винаги съм много работлива, страшен перфекционист съм, което понякога направо ме убива, защото се захващам за толкова малки детайли, че хората полудяват покрай мен, но много се трудя, много обичам семейството си и дори бих призовала хората да ценят повече близките си. Защото живота е кратък, никога не знаеш откъде какво ще ти се стовари и не трябва да пропускаме нито един ден така да е напразно. И това е моето послание към хората и да са си здраво стъпили на земята, да не се превъзнасят. Ние ти пожелаваме успешно да се пребориш с каузата, която си взела в свои ръце. Благодаря. Не само за татко ти, ако можеш да помагаш и на други хора. Призоваваме хората, които имат това заболяване, да се свържат с теб, да те намерят в социалните мрежи и така заедно да се опитате да си бъдете взаимно полезни. Беше ни много приятно в твоята компания. Много ни беше приятно в твоя свят. Толкова много любов и толкова много талант. Благодарим за откровението, Вики. Успех! Чувствах се прекрасно за тези две дами тук и нещата, които се случиха за този един час, за мен бяха наистина невероятни и много съм благодарна. Благодаря на всички, обичам ви. Кой ще се почувства така прекрасно, ще разберем по традиция следващата неделя в 11. А какъв ритуал ще ви покажем с Вики в нашата рубрика "Търси се още", гледайте на страницата на BTV.